Vedi che tutto si... C'era un danno, c'è un strutto che le nasce, Знаете, твърди охотно по-година тези, които искат да ги очернят, че това не е първи запис. Общо взето... Мисля, че няма нищо наредно, особено да си говорим с тези кръгове. Мисля, че не е нещо, което е предстоящи моменти. Говори по-друго. Минахме при записване в туалетните, ще ли ни не е вероятно, какво знаеш, че дори се убедяхте ли, спотиматирахте ли бисме на този въпрос? Това са неща, които да ги коментирахме. А вие лично имате ли някакви предположения, кое може да седи за тази атака? Много внимателно трябва да се подхожда, тъй като, знаете, в момента има и сезирана прокуратурата и аз не бих се позволил изобщо да коментирам, така че ми мога да внеси и журналисти да направите интерпретации, тъй като все пак, знаете, темата е много чувствителна, тъй като ако трябва нещо да говорим, кое е пряко отразено, това нещо, което е смущаващо. Това е такива записи с прах. Ние сме, имайте преди вас няколко казах с едно телевизия, съм 38 години. Не съм свикнал с такива номера, които ги познава, какво стават на колено от 89. Това да вървиш, да те страх, да си говориш с приятел. Това са неща, които не трябва да... някакси ние трябва да се борим с тези неща, с страхове. Не мога да приема аз, че ще седна с група хора, 4-5 човека и ще ме е страх дали някой ме записва. Аз съм 38 години. От малото поколение. Никога няма да позволя някой да ми вмени страхове и аз да се страхувам. Аз никога няма да стане, разберете го. Каквато и деца. Политически опонент ти призовах да предвиждам с приятелствия съвет. Вижте, аз съм затовник на сесия на общински съвет, така че аз съм затовник на сесия. Най-вероятно темата ще бъде да на общински съвет. Аз съм това. Аз всяко взимане на думата на кмета на Пловдив от общински съвет и изявявам. Господин Тотев, нормално ли е да открият детска ясна?